деца, които не са точно със самодръцина, а по-то могат да направят кариерен тест. Цялото този стаище е разработен по един проект Trends of Tomorrow, който целеше в рамките на няколко години да може да покажем на децата между 15 и 18 годишна възраст, които те първи им предстои да изберат какво образование да имат, евентуално каква професия ще работят, по-лесно да направят този избор. Защото се оказа, че голяма част всъщност от децата нямат никаква представа какво ще правят със себе си и какво ще правят след 12 клас. За тях целта е да отидат на бал, да направят едно прекрасно празненство и оттам нататък мама и тати каквото кажат. И изминалите две години в рамките на този проект обикаляхме различни по размер училища и по различни като профил в страната. Бяхме както в големите градове, така и в по-малки порядък на Видин, Пазарджик. И всъщност се оказа, че абсолютно всички деца, без значение от кой град са, точно както каза, те са нон-стоп онлайн. Но голяма част от тях не знаят как да използват правилно цялата тази информация. Те имат достъп до абсолютно всичко, но не знаят как да се възползват тази информация, как да я разчитат, как да я структурират за най-добрия по тях начин. И всъщност това, което правят, е точно в Google, пишат домашно за еди кой си предмет, излизат, преписват и до там. Но дори не им идва на лъкъл да проверят, примерно, какви професии има, какво образование има, какви университети има. Да, всичко това за тях е една тема, която тотално не ги касае, защото мама вече е решила той какво ще учи. И тогава ходихме на място в часовете на класа и раздавахме на децата един опростен тест на Холанд, който да можем да видим какъв тип личността и на база на това да им дадем какви професии са подходящи, евентуално какви професии ще се търсят в бъдеще след 5-10 години, когато те вече ще се довършат и образованието си. И съответно да можем да им разясним на място какво означава да си финансист, какво означава да си маркетолог, какво означава да си програмист. Защото това са неща, които те са чували, но не знаят в детайли. Оказва се, че примерно, когато ги питаш финансист, какво е човек, който работи в банка. И те дори не правят разлика, че има това да стоиш на каса, това да стоиш финансови операции, това да взимаш финансови решения, са три различни неща, нали? Както всички знаем, аспектите са много по-големи. И затова решихме по някакъв начин да можем да разширим този проект, защото пък се сблъскахме с другото нещо, че отиваме на място, слушат ни 10-15 минути и в следващия момент вече се гледа през прозорца на телефона и никой не слуша, никой не чува какво му се казва. Затова и ние, както всички, минахме онлайн, за да можем да ги палим. И всъщност това, което разработихме е един сайт, има и мобилно приложение, което може да се изтегли, но в случая на сайта е по-удобно да ви покажа. За Android. Да. Децата могат да направят един много базов тест на Холанд, който сме го опростили много по-детски, т.е. въпросите не са толкова сложно зададени. Като в последствие даваме какъв тип човек са, какви професии са подходящи за този тип личност, какъв е образователния път и какъв е кариерният път в последствие. Така че да могат да придобият малко с по-голяма представа наистина какво е бъдещето за тях, така че да могат да преценят те. Отделно направихме и една секция с кариерни съвети, които да могат постепенно да свикнат, да четат тази информация, да я осмислят, нали, и да могат да отвържат резултата с това, което получават. И аз сега ще направя един тест на бързо, просто да видите как изглеждат резултатите и всъщност няма да се лови с Facebook, обаче. Но тъй като повечето, нали, вече са във Facebook и това е един много добър начин да се логват и го предпочитат, тъй като по този начин всъщност и сайта и мобилното приложение позволяват да споделят резултатите си с приятелите и с учениците си, като всъщност нашата надежда е, че споделяйки тази информация ще могат да провокират и другите деца да направят теста, да се замислят и всъщност да осъзнаят, че не винаги решението на родителя е
най-правилното или по-точно, че не, може би насоката е правилното, но финалното решение все пак зависи и от тях. Така че сега не бързо малко на премалиста ще ви. Това всъщност, което получава като резултат е един основен тип и подтип, като отделно ние даваме и останалите альтернативи с 6 типа на холон, така че да могат, ако имат желание, да прочитат и останалите типове. И това, което всъщност им показваме е, че тези точки и резултатите им показват, че всъщност ти не можеш да си една определена личност, в себе си имаш и 6 личности, които в дадения момент са зарегнени по различен начин. И всъщност това, което им обясняваме, е, че тези резултати са ориентировъчни и ако го направят сега или след една година, резултатите на играта ще бъдат различни, защото и тяхното отношение ще се променят. И тук им даваме една информация, какъв е този, с какво се характеризира този профил, какви професии са подходящи, като се опитахме да дадем наистина един доста богат, една доста богата палитра от професии, за да видят, че ако ти си изследователски тип, не е задължително да бъдеш изследовател или откривател. Това е качество, което те кара ти да търсиш нови начини за справяне с нещата и професиите, в които можеш да проявиш това си качество, са безкрайно много. Така че това нещо, което се опитахме да направим и също така намерихме едни доста интересни личности, които работят такива професии, които са представени. За всяка една комбинация има различно клипче с различни професионалисти. Тази дама е трежър в банка, няма български превод. Ами, не е точно, да, тя малко съвместава.